И деца на протест. По примера на възрастните и вдъхновени от събитията през последните месеци, деца от Благоевград поискаха оставки. Но не на правителството, а на възрастните съседи, които не им разрешават да играят пред блоковете. Искаме да си играем, оставете ни на мира! Ние протестираме срещу бабичките, защото те са много лоши. Просто не искам само да си играем, а те въобще не ни дават. В последните дни от лятната ваканция децата от тези блокове излязоха на двора, но не да играят, а да протестират. Разказват, че игрите навън за тях са се превърнали в кошмар, защото по-възрастните им съседи ги гонели. Бабите ни гонят на улицата и ни казват и ни заплашват, че ще ни спукат топката и че ще викнат полиция и ни меткат през терасата вода. Децата признават, че се вдъхновили от протестите на възрастните, показвани по телевизията, и се надяват бабите и дядовците да ги чуят. Колкото и стар да бъдеш, колкото и да ти пречи шума, все пак ние сме деца и искаме да поиграем малко. И родители подкрепиха децата си в желанието да играят свободно. Защото и ние сме играли като тях навънка. Всички деца предпочитаме да играят навън, вместо да седат на компютъра. Така че нормално да протестират и да искат да играят отвън. Но докато децата се оплакват от грубо отношение на бабите, които даже прогонили някои от приятелчетата им, те от своя страна отричат детските игри да им пречат. Уните рипат, играят, викат, ама що я правим? Ние ги понасяме, няма друг начин. Трябва да се покорим бабите, да им влизаме в положение. Нека си играят. Обаче те викат, кряскат. Това смущава телевизора и радиото и всичко. Ще протестираме, докато бабите не дадат оставка. За BTV новините, Ирина Жерева.